Уважаеми домакини и приятели от къща музей Иван Вазов, град Сопот, уважаеми учители, скъпи ученици и гости, здравейте! За мен Петко Минчев, в качеството ми на директор на дирекция социални дейности и здравеопазване към община Чирпан и секретар на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетните и непълнолетните също към община Чирпан, е истинска чест и дълбоко вълнение да застана днес пред вас. В момента се намирам тук в залата на Центъра за превантивна и консултативна дейност към местната комисия. Това е дом на идеи, на всякакъв вид мотивация, въображение, които се раждат от младите хора на общината. От децата, от младежите и от всички, които имат интерес младежките политики, запазването на идентификацията на децата и техните цели да вървят напред. Такъв е и днешният случай. Стоя тук не просто като представител на една институция, а като човек, който носи в сърцето си гордостта на един край. Край, родил личности, превърнали се в жива история. Моят роден край. Днес сме се събрали заради една тема, която не е просто литературен въпрос. Тя е нещо повече. Тя е мост между въображението и реалността, между художественият образ и човешкият подвиг. Казусът, който ни събира днес, гласи следното. Кой български учител и революционер от Чирпанският край е въплатен в образа на Бойчо Огнянов? Всички ние познаваме Бойчо Огнянов, героят, който не се страхува да се изправи срещу неправдата, символът на бунта, пламъкът на свободата в романа Подилото. Но днес се задаваме един по-дълбок въпрос. Кой е човекът за тази искра? Кой е онзи, чийто живот е бил толкова силен, че е вдъхновил безсмъртен литературен образ? Отговорът идва от нашата земя, от Чирпанския край. Името му е Сребрьо Стойновски. Един даскал, но не просто учител. Човек, който превръща класната стая в огнище на пробуждането. Човек, за когото знанието не е било самоцел, а оръжие. Роден през 1847 година в село Бълджиларе, днешно Медово, община Братя Даскалови, Сребрьо Стойновски израства в духа на просвещението. Образованието му при отец Йоанникий в Калофер и в класното училище на Йоаким Груев в Пловдив го оформя като личност с силна воля и ясна мисия. И когато през 1867 година застава като главен учител в Чирпан, той не просто преподава, той събужда. Но събуждането има цена. Заради своите дръзки думи срещу царщината, Сребро е изправен лице в лице със смъртта. Нападнат и намушкан, той оцелява сякаш по чудо. И именно тогава съдбата го среща с най-великия стратег на българската свобода – Васил Левски. Апостол му дава съвет, който променя всичко в неговия живот. Да напусне Чирпан и да отиде къде? В Сопот. И там, по тези кълдъръмени улици, историята и литературата се срещат. Тук младия Иван Вазов вижда не просто един учител, а човек с огън в очите. Човек, който носи свободата в себе си. И този образ остава, запечатва се, превръща се в герой. Герой, който по-късно ще оживее в страниците на Подилото като Бойчо Огнянов. Но животът на Сребрьо Стойновски не е просто вдъхновение. То е действие. Председател на революционен комитет. Част от комитетска мрежа. Съратник на личности като Левски, Ботев, Тома Младенов, Иван Андонов. Основател на читалище Саморазвитие.
Човек, който не чака свободата, той я създава. Животът му е като роман, изпълнен с риск, смелост и саможертви. Доброволец във Втората българска легия, участник в опитите за спасяването на самия Левски. Човек готов дори да размени съдбата си с тази на апостола. И когато България го зове, той отговаря. Не веднъж, а 3 пъти. С пушка в ръка и с вяра в сърцето си. Скъпи ученици, вие сте наследници на този дух. Не просто на история, а на смелост. На избор, на отговорност. Вие стъпвате върху земя, която е раждала хора, превърнали мечтите в реалност. И днес, когато участвате в този конкурс, вие правите нещо много по-голямо от това да търсите отговор. Вие доказвате, че паметта е жива. Сребро Стоиновски напуска този свят през 1894 година. И сякаш съдбата е решила да напише своята най-красива поетична справедливост. Именно тогава Подигото излиза като самостоятелно издание. Човекът си отива, но духът му остава. Остава в историята. Остава в нас. Защото Бойчо Огнянов не е просто герой от една книга. Той е лице на българската свобода. И тази свобода си има име. Нейното име е Сребро Стоиновски. Нека помним, нека се гордеем и най-важното, нека продължим да носим този дух напред. Благодаря ви и ви пожелавам още повече успехи. Само напред.